Отписвай жеста от сърцето на планината. Утоли жаждата за хармония и спокойствие. Осигури всекидневна грижа за цялото семейство с изворна вода Ледина. Планинската чистота събрана във всяка глътка. Усети вкуса на живота и освободи сетивата си. Ледина. Следвай природата. Следвай живота. Отписвай жеста от сърцето на планината. Удали жаждата за хармония и спокойствие. Осигури всеки дневна грижа за цялото семейство с изворна вода Ледина. Планинската чистота събрана във всяка глътка. Усети вкуса на живота и освободи сетивата си. Ледина. Следвай природата. Следвай живота. Отписвай жеста от сърцето на планината. Утоли жаждата за хармония и спокойствие. Осигури всекидневна грижа за цялото семейство с изворна вода Ледина. Планинската чистота събрана във всяка глътка. Усети вкуса на живота и освободи сетивата си. Ледина, следвай природата, следвай живота. Отписвай жеста от сърцето на планината. Утоли жаждата за хармония и спокойствие. Осигури всеки дневна грижа за цялото семейство с изворна вода Ледина. Планинската чистота събрана във всяка глътка. Усети вкуса на живота и освободи сетивата си. Ледина, следвай природата, следвай живота. Отписвай жеста от сърцето на планината. Утоли жаждата за хармония и спокойствие. Осигури всекидневна грижа за цялото семейство с изворна вода Ледина. Планинската чистота събрана във всяка глътка. Усети вкуса на живота и освободи сетивата си. Ледина, следвай природата, следвай живота. Отписвай жеста от сърцето на планината. Утоли жаждата за хармония и спокойствие. Осигури всекидневна грижа за цялото семейство с изворна вода Ледина. Планинската чистота събрана във всяка глътка. Усети вкуса на живота и освободи сетивата си. Ледина, следвай природата, следвай живота. Отписвай жеста от сърцето на планината. Утоли жаждата за хармония и спокойствие. Осигури всекидневна грижа за цялото семейство с изворна вода Ледина. Планинската чистота събрана във всяка глътка. Усети вкуса на живота и освободи сетивата си. Ледина, следвай природата, следвай живота. Сърцето на планината. Утоли жаждата за хармония и спокойствие. Осигури всекидневна грижа за цялото семейство с изворна вода Ледина. Планинската чистота събрана във всяка глътка. Усети вкуса на живота и освободи сетивата си. Ледина, следвай природата, следвай живота.
Планинската чистота събрана във всяка глътка. Усети вкуса на живота и освободи сетивата си. Ледина. Следвай природата. Следвай живота. Описвай се стелцът,
сърцето на планината. Утоли жаждата за хармония и спокойствие. Осигури всеки дневна грижа за цялото семейство с изворна вода ледина. Планинската чистота събране във всяка глътка. Усети вкуса на живота и освободи сетивата си. Ледина, следвай природата, следвай живота. Отпий свежеста от сърцето на планината. Утоли жаждата за хармония и спокойствие. Осигури всеки дневна грижа за цялото семейство с изворна вода ледина. Планинската чистота събрана във всяка глътка. Усети вкуса на живота и освободи сетивата си. Ледина, следвай природата, следвай живота. Отпий свежеста от сърцето на планината. Утоли жаждата за хармония и спокойствие. Осигури всеки дневна грижа за цялото семейство с изворна вода ледина. Планинската чистота събрана във всяка глътка. Усети вкуса на живота и освободи сетивата си. Ледина, следвай природата, следвай живота. Отпий свежеста от сърцето на планината. Отпий жаждата за хармония и спокойствие. Осигури всеки дневна грижа за цялото семейство с изворна вода ледина. Планинската чистота събрана във всяка глътка. Усети вкуса на живота и освободи сетивата си. Ледина, следвай природата, следвай живота. Осигури всеки дневна грижа за цялото семейство с изворна вода ледина. Планинската чистота събрана във всяка глътка. Усети вкуса на живота и освободи сетивата си. Ледина, следвай природата, следвай живота. Отпий свежеста от сърцето на планината. Утоли жаждата за хармония и спокойствие. Осигури всеки дневна грижа за цялото семейство с изворна вода ледина. Планинската чистота събрана във всяка глътка. Усети вкуса на живота и освободи сетивата си. Ледина, следвай природата, следвай живота. Отпий свежеста от сърцето на планината. Утоли жаждата за хармония и спокойствие. Осигури всеки дневна грижа за цялото семейство с изворна вода ледина. Планинската чистота събрана във всяка глътка. Усети вкуса на живота и освободи сетивата си. Ледина, следвай природата, следвай живота.